Предприели сме всички необходими мерки. Сами аз в рамките на утрешния ден ще бъда на българо-турската граница, ще се видя с нашите военнослужащи, ще направят допълнително инструкции. Виждам, че и хората в района са спокойни, когато момчетите са около тях, така че ще дам допълнително гаранции за нашето присъствие и за това, че ще изпълним всичките си задължения. Добре обучени са момчетата, вършат се работата, работят много добре с органите на МВР, така че нека хората да бъдат спокойни. В тази силно увредена среда за сигурност трябва да не притеснява всичко и трябва да вземем предвид всичко това, което се случва около нас и извън нас, разбира се. Затова считам, че всички тези регулярни срещи, които имаме и с министър-председателя, и с службите за сигурност, и с генералитета са от изключително важно значение. До момента мога да го кажа по най-категоричния начин. Работим в много добра, тясна координация, взели сме всички необходими мерки и те дават резултат.